Покани ви на закуска в една прекрасна кухня Алба от новата серия Glossmax на Интериор ПП. Кухнята е мечта за всяка домакиня, особено тази, която, както виждате на снимката, е Г-образна и мивката е позиционирана под прозореца. Това дава възможност, докато миеме чини, да се наслаждаваме на прекрасната гледка навън. От друга страна, кухнята е функционална, тъй като има дълъг работен плод от една страна, а от друга страна големи обеми за съхранение. Имаме позиционирана фурна за вграждане, четворка котлони и каминен тип абсорбатор. Ако имате нужда да обзаведете вашата кухня бързо и с лекота, може да се свържете с мен на телефон 0885 167 389, за да ви изготвя безплатен проект и консултация за аранжиране на вашата кухня. Кухнята в случая е от модулни шкафове, които се поддържат на склад и това дава възможност в рамките на 10 дни да ви бъде доставена на адрес. От друга страна, всичките модулни кухни са на оптимална цена и пестите пари. В крайна сметка е лято. Имаме нужда и от почивка. Прекрасен ден! Свържете се с мен!